Да, пробвай се, сега става, изправяй се, така, поразкърши се. Не ме боли вече. Не. Да. Локата отшумява, да. Само при определени положения, ако се обади леко, съвсем леко, но... но вече съм значително по-добре. Ти беше, одеве, изкривен. Аз съжалявам, че чак като свършиме процедурата, се сетих да правиме нещо, да снимам. А и вече се изправи добре, като гледам. Радвам се, че веднъж, ако трябва, то ще си проличи, ако нещо още създава проблеми. Сутрин, щом чувстваш, ти сутринта ще разбереш. Тук леко... Остатъчно някаква има, нали? Той, ако е наранен нерва, ако е бил прищипан, и също няма как да изчезне на 100%. Аз продължих да поработвам и го натоварах още. Да, и време е минало и... Значи, хубаво, радвам се. Витамин Б. Б-комплекс, да. Б-комплекс. Добре.